Изпичането на съдовете е последен и отговорен етап, с който завършва производственият процес. При температура 500-600 градуса се отделя химически свързаната вода, останала след сушенето, и глината се превръща в каменообразна маса, не подлежаща вече на водно въздействие. А това е потапянето на съдовете в безцветна глазура преди повторното им изпичане. От тук вече готовата продукция може да поеме своя път. Друга форма на съществуване на керамиката в Троян са множеството по-малки частни работилници. Обикновено в дългите перипетии на това своеобразно производство се включва по-своему всеки член на семейството. Фамилия Йовкови преброява вече 4 поколения гранчари. Дядо Йовко, първият, двамата му сина Бойо и Стоян. Стоян е първият, чийто син съм аз. Стоян, аз съм Николай. И четвъртото поколение Ралица, дъщеря ми, която завърши художествената академия преди 7-8 месеца. Така че пътят ни е, може да се каже, че не е кратък и е ползотворен. Не помня кога бил първият ми досег с глината. Може би още от самото ми, от първите ми спомени, когато съм се въртяла покрай баща ми в ателието, съм си играла покрай него и съм тичала и съм го гледала в ръцете какво прави. Веднъж ми попита, знаеш ли на какво мирише глината? И си спомням, че ми стисна носа с скалните си ръце и тогава запомних на какво мирише глината. След това имам спомени да си играя, да си варя формички, да правя глинени човечета, които ги оставяхме да изсъхнат на слънцето. Баща ми винаги ги изпичаше, за да може би да ни стимулира, да ни кара да ни поддържа, да ни подкрепя в тези наши занимания. След това всичко си дойде само себе си. Аз знаех, че ще уча в керамичното училище, където и баща ми преподава. Уча ги първо на занаят. Любов към занаята. И оттам вече да тръгнат, вече да изграждат своя вкус и търпение да завършат своя предмет до край. Керамичното училище по някакъв начин те възпитава точно в занаятчийската част на керамиката. Докато висшето образование те кара да разчупиш този поглед, типично занаятчийския, за да можеш да погледнеш керамиката в всичките й светлини. Според мен любовта е към пластичното, към усещането за глината в ръцете ти и какво ще излезе от нея, колкото точно занаятчийските съдове на дядо ми и на баща ми, които аз намирам за много хубави. Много често виждам, че не мога дори да избягам от тях, че те толкова силно са ми повлияли, че дори не се усещам как ги вплитам в моите неща. И как те всъщност са ми изградили по някакъв начин, за да стана такава. Технологията се крепи най-вече в умението на майстора в ръцете. Без ръцете да го пипне и да го изпипа както трябва, не става.
И докато не излезе от пеща, не знаеш какво ще излезе. Блъска се, правиш, надява се на нещо, понякога излиза разпаднато от пеща или още от преди това. Но трудът е критовски и черен, наистина, в много от отношенията. Но като стигнеш до готовия продукт, пътя е дълъг. Момента на отварянето на пеща е просто магия. Когато един съд мине през огъня, той се променя, той грейва, той засиява. И никога не е точно такъв, какъвто съм си го представила. Винаги е по-хубав. И ме очарова и ме кара следващия път да направя нещо, което ми е подсказало точно от крайния продукт, от готовия съд, който вече си го представяш в най-хубавата среда за него, в най-подходящото място, в най-подходящия дом и най-подходящите хора. Защото всеки обича неговите предмети, неговите неща. Те са като деца, като малки деца, които си ги обичаш и искаш най-доброто за тях. Мечтая си за нова пещ, в която да мога да изпълня мечтаните си идеи. Защото за керамиката базата е едно от основните неща, без която си малко с вързани ръце и не можеш да си пуснеш в пълната свобода. Точно, мечтите ми се минят абсолютно много, много бързо. Всеки месец съм в нова еуфория, в нови... Но керамиката винаги ще си остане в мен. Сигурна съм.
много хора, които казват, че щом веднъж са пипнали глината, с нея се заминават. До края вече се отдават изцяло само на керамиката. Но пък стига с любов да е захваната, да не е принудително от немай-къде, за да ви изкарат някой лев.